В момента часът, ако можете да видите, е 11:30, 11:40. Денят е четвъртък. Вчера се прибрах към 4:30, когато снимах предния влог. Към 4:30 мисля, че се случи това. Заспах към 6:30 и в момента е 11:30. В днешния ден, няма никакво значение колко ни се спи, отиваме купуваме едно кафе, един монстър. В днешния ден какво ни очаква? Очаква ни една среща с потенциален клиент. Този потенциален клиент, аз няма да присъствам на срещата, ще пратя моят партньор, защото няма да мога да смогна с задачите. Отивам да свърша някои задачи, след това отиваме отново на Airbnb-то, което съм наел за 2 дни от предния влог. Които не сте го гледали, отидете да го гледате от предния влог, защото си наех Airbnb за 2 дни сет за снимане на някакви неща. Много се радвам да ви видя хората, които вече ме познавате, хората, които за първи път сте тук. Здравейте, аз съм Милен и се занимавам с дигитален маркетинг и реклама. Имам си собствена агенция с партньор. Отделно правя YouTube за кеф. И сега в момента развиваме много готина образователна платформа за създаване на персонален бранд и образоваме младите и надъхани хора, които искат да го правят, как да го правят и защо да го правят. Продължаваме с деня, взимам ви от по-забавните неща. Бягай бе, смотаняк! Червено е, ще дъртя бе. Денят е прекрасен, много е хубаво. Включвам се с много готини новини, вече отново съм в къщата, в момента снимам видеа за моят личен инстаграм профил и по-рано не знам дали ви казах, че изпратих Иво на среща и срещата беше успешна. Затворихме още един клиент, който мисля, че нещата ще се получат много добре. Истината е, че е хубаво да се доверявате на хората, с които работите и дори можеш да го наречеш, да ги поставиш под някакъв тест. Защото Иво реално никога, или поне аз не знам, не е правил срещи, на които да продаде нещо и да вземе пари, което е много интересно и ако го е правил, поне не го е правил с мен и за услугата, която предлагам аз. И съм много доволен от Иво, браво братле, ето е къщата, ето е камерката, действаме си и се виждаме след малко да си говорим готини неща. Преместих се вътре, защото другите кадри го изискват и това, което ме притеснява, всъщност е, че има една черна точка, не за първи път, на камерата, която прави много странно. Не знам дали е надраскана, не знам дали е мръсно, макар че всеки път да е на едно и също място. И наистина не знам какво да правя, след малко ще ви покажа, нали, как изглежда в момента на обработка. Но е супер странно, защото до сега не ми се е случвало някакъв такъв проблем. И сигурно се надявам да не съм прецакал обектива, защото ако съм прецакал обектива, би било доста тъпо, защото този обектив е доста скъпичек. Нали, според стандарта, който имам, поради проста причина, че аз не разбирам. Някой, който разбира, ще си каже: то обектив не е от най-скъпите, има много по-скъпи. Да, има. Определено има. Обаче не говорим за обективи за 5000 лева или 6000 лева или 10 000 лева. Говорим за обективи за нормална употреба. И като цяло сега ще видим какво сме направили и дали проблемът е в обектива, в настройката на снимането или понеже наистина не ми се иска да е щупен. Направо доснимам си и ви показвам. Ето е. Беше тук. Истината е, че перфектното съдържание, това, което правиш, пасва най-добре на твоя стил и говори на твоята точка. Тая точка много ме притеснява. Каква е? Това е нещо, което споделих преди секунда и сега презаписах кадрите, някои от тях, понеже вече се стъмва, светлината не е същата и нещата не са много добре по този начин, но нека видим. Като цяло мога да кажа, че мисля, че стана много яко. Нека направо ти го покажа. Има ли формула за създаване на перфектното съдържание? Истината е, че перфектното съдържание е това, което ти пасва и говори на твоята аудитория. Добре ли? Само това ще ти покажа и понеже съм изгладнял много, цял ден не съм ял нищо, снощи ядох една пица само, която видяхте в предния влог, който може да отидете да гледате. Както някои от вас вече знаят, други пък не. Това не е основният ми канал, имам си друг канал, в който правим размишления, говорим с по-готини теми и там нещата са малко по-образователни, малко по-стойностни, малко по-информативни дори и неща, които аз правя, преживявам и работя върху тях. А тук просто хващам камерата и ви въвеждам в работния процес, в пътувания, в готини моменти и емоции. Също така. Така че двете неща не са толкова различни, но не са и толкова еднакви. Ако си нов човек, последвай ме тук. Ако са ти интересни реалните ми разсъждения по дадени теми, може да отидеш да ме последваш. Там най-вероятно вече има само 2 качени видеа, но продължаваме с пълни сили и пълна пара. Отиваме си да нещо за хапване.
И сега си напазарувах от Lidl някакви неща, като целта ще бъде мазните и протеина да са доста по-малко, за да мога да бъда в калорийния дефицит. Те остават тук колко съм изял, какво съм изял. Някой от вас ще каже, че това е много за сваляне, че не знам си какво. Пичо, аз едва ми издържам на това смисъл. Аз съм свикнал да ям по много и в момента дори на толкова свалям. Свалил съм 5 кг. Това са 2500 калории, но не забравяйте, че аз съм почти 1,90 и почвам от 140 кг. И между другото, сега ще има един момент такъв на разговор между мен и вас. Докато си вървях в Lidl, един потенциален клиент, който говорим вече месец и половина, два, разбираме се, той си прекратява контактите с други хора, с които е работил, понеже не е доволен. И аз такъв му написах, понеже аз му пратих една оферта и той каза, може ли да го променим, да е на ангажимент или някакви по-малки пакети, и се съгласих, понеже аз не обичам да отказвам на клиенти. Рядко ми се случва да се почувствам такова малко по-емоционално, защото днеска затворихме клиент, утре най-вероятно ще затворим клиент. Днес този потенциален клиент вече официално мога да го нарека със статус клиент. Утре се чуваме вече за процеса на работа. Буквално усилията хора дават резултат. Без значение с какво се занимавате, без значение колко е трудно, без значение кога ще се получи, без значение в какви периоди изпадате, понеже в главният ми канал говоря специално за това нещо, за целите ми за новата година и защо 24-та беше най-скапаната година в живота ми. Айде да не е в живота ми, нали, сигурно съм имал и по-тъпи моменти, но като цяло генерално 24-та година, когато запомних, с не много готин. Освен, че си купих нова кола, давих една, освен, че започнах да раста в бизнеса, почти не фалирах и всичките тези интересни неща, нали, постигнах една от малкото цели да отида в Дубай, където тук има влог в този канал и буквално да разказвам много по-подробно в главния канал. Видеото може да го видиш тук и ще има линк в описанието долу, ако YouTube ми позволява, защото нямам прекалено много последователи в момента. Така че ако си нов, абонирай се за канал. Понеже идват много готини неща, ще се старая да качвам по-често, по-интересни неща, да ходим на по-готини места и сега друга седмица заминаваме за Румъния. Лудница е. В момента се старая върху това бизнеса да расте, а не толкова да се разпространявам наляво и надясно. Партньорствата, които завързахме с Ивайло, който видяхте в предния влог, ако не сте, отидете и вижте го, се движи много добре, доста се разбираме. Сега, разбира се, има някакви неща, които трябва да се доизчистят, но наистина ми стана едно такова, готино ми стана. И това доверие, което са ми дали и са ми гласували, означава много и за мен също много означава да дам очаквания, които знам, че мога да спазя, и очаквания, които със сигурност ще спазя, защото в крайна сметка аз в момента работя за името си. И работя за името си, за да може името ми в един момент да работи за мен, както е редно да се случва. И така, много се вълнувам, много е готино, не съм ял от вчера и съм много гладен, отивам да хапвам и се виждаме пак в къщата. В момента си палим нарга, защото е време да вършим оперативната работа, която е да се свързваме с потенциални клиенти, да отговаряме на стари клиенти или на стари съобщения с хора, които сме се свързали. Така че работата вече не изисква толкова много екшън, просто сядаш на лаптопа и работиш, но е по-чил частта, която трябва да бъде свършена, защото без нея няма бизнес. Без нея няма какво да се продаде. Без нея няма услуга. Вие пушите ли нарга? Я кажете долу в коментарите. И ако аудиото ви е щупило ушите, много съжалявам. Между другото, от Airbnb-то една кутия с бомбони ми донесоха в знак на благодарност и лоялност като лоялен клиент. Макар че аз със сигурност бих се възползвал отново от услугите на това Airbnb, понеже е ефтино и е перфектно. В смисъл, имаш си двор, има къде да си спреш. Готино е, идеално е за сет. Между другото, мисля, че е време да инвестираме в малко по-професионално осветление. Инвестирали сме в хубава камера и хубави микрофони, което само по себе си е окей. Иначе аз трябва да си купа и баничарка, сеща. Трябва да мъкна всичко и... Между другото, някои хора не си сменят водата от наргилетата, от вазите. Мисля, че е супер мизерно, защото водата трябва да се сменя цяла 2-3 часа си бълбукъл в тая вода. Всичките неща от тютюна са влезнали вътре в самата вода. Мисля, че е окей да се сменя. Поне така си мисля, да знам. Така, окей. Опа, ширмата. Аз чуя, що смърдина, няма да ви разправям. Искам да ми напишете, освен дали пушите нарга, долу в коментарите, кой от вас с какво се занимава. Понеже в днешно време разбрах, че е супер модерно да си хъслър, постоянно да бачкаш. Но се оказва, че някакви хора казват, че бачкат, много хъсълват, а пък накрая реално не правят нищо. Какво имам предвид под не правят нищо? Четат книги,
карат курсове, което е супер, но наистина няма нищо лошо в това, даже е супер, понеже това също е плюс. Но реално, когато правиш само това, не предприемаш действия, нали, то нищо не бачкаш, брат. Само си губиш времето в това да приказваш на хората колко много бачкаш. А това е супер жалко, защото в очите на хората, които наистина правим нещо, е супер жалко. Защото когато те питаме, окей, нали, в смисъл, вижте, аз не се определям за някакъв бизнесмен, много тегъв и така нататък. Не, аз правя това, което обичам, което ми е кеф и се опитвам да го развия до такива нива, че да мога дълги години да се храна от него, без да се притеснявам. Но когато те питаме какво правиш, И чета тук една книга, карам тук един курс. Сега мисля да почна малко с трейдинг. хубаво, ама какво правиш по този въпрос, освен да прочетеш една книга? Нищо, сега само го мисля. Викам, добре, айде, нали, четеш книга, те първа си в началото. Срещаме се след месец, 2, 3 година. Какво става с трейдинга, върви ли? Брат, аз тук сега гледам един курс. Не става с гледане на курсове, хора. Става с здрава работа. Която информация за тази здрава работа, защото когато работиш, ти трябва да взимаш някакви информирани решения. Ти информирани решения да взимат се от курсове. Но, ако не работиш реално, не се трудиш по това, което искаш да правиш, не се трудиш и не предприемаш правилните действия, защото ти можеш да предприемаш някакви действия, но те може да не са правилните. Някой, който разбираше, ми се смее, ама толкова си могат. И друго нещо. Някои хора просто толкова си могат, брат. И няма нищо лошо в това. В смисъл то дали става въпрос за IQ и такова. Но някои хора просто толкова си могат. Те имат желанието и това желание в момента се поражда благодарение на социалните мрежи, защото не съм сигурен, че всеки по дъното на душата си иска да се занимава с някакъв бизнес или да прави някакъв проект или каквото и да е било за себе си или нещо, което изисква негова лична инициатива. Повечето хора си мислят, че го искат, защото виждат готиния живот. И пичове мога да ви кажа, че се изкарват много пари и на корпоративна работа. Мога да ви кажа, че се изкарват много пари и на нормална наемна работа. Зависи какво разбираш под много пари. Макар че в някоя софтуерна компания, като някакъв главен там тарикат, се изкарват се много пари. И готиното на тия работи, знаете ли кое е? Готиното на тия работи е, че ти нямаш никакви отговорности. Твоите отговорности се свеждат по това, каквато е твоята длъжност. А когато си началник, ти имаш адски много отговорности, като например да платиш на работниците си. И ако този месец няма за тебе, то за работниците трябва да има, защото имаш проблем. Закон супер много пази работниците. Между другото, аз до сега снимах видеа за профила на нашата си агенция, видеа, които да придобиваме клиенти, да образоваме аудиторията, която все още така или иначе нямаме. Искам да ви кажа, че когато се занимавате с някакъв маркетинг или вид менажиране на социални мрежи или каквото и да било, е много по-интересно, че доста по-често личните ви профили или професионалните ви профили не растат, въпреки че профилите на клиентите растат. И много се радвам, че днес намерих време и да поснимам за личният ни профил, нали, за профила на агенцията и нещата да се случват. Наистина днес се чувствам супер продуктивен и много се радвам. Буквално си поставям точен график и когато не успявам да го изпълнявам целия, наваксвам. Нали, това е много важно също да се прави, защото е хубаво да си поставяш точни цели за дълъг период от време. Аз имам месечни цели и седмични. Какво трябва да направя през седмицата, за да се случат нещата, които съм си определил да постигна през месеца. Като цял деня ми пичува беше супер яко. Сутринта станах, беше топличко, тръгнах да си върша задачки, напсувах един дядо, защото ще се ме убие с колата. После помогнах на една баба да пресече. Спрях, нали така, да блокирам колите и помогнах на бабата. И го казвам не за да си фаля или нещо подобно, казвам го, защото ви призовавам да правите някакви готини неща. Не го правя много често, даже почти никога, но просто днес така го почувствам. После се случиха готини работи, работата тръгна горе-долу, нови клиенти. Чувствам се продуктивен, чувствам се пълноценен. Денят ми беше много хубав, пожелавам ви на вас хубав ден и успешна година.